Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега ми е особено приятно, че при мен в студиото са госпожа Милена Стойкова. Добър ден, добре дошли. Здравейте. Да кажа на зрителите, че вие сте оператор и продуцент. Няма да казвам на какво в момента, за да представя и Зоя Димитрова, която е режисьор на филма, който ни събира днес. Здравейте. Става въпрос за нещо, което ми е много загадъчно и много така ми звучи малко нереално. Щастливите камъни, защото съм чувал за скъпоценни камъни, за камъни, които лекуват, но камъни, които носят щастие на хората, може би това е символично, вие ще ми обясните. Да. Ами това заглавие се роди съвсем случайно, когато преглеждах заснетия материал. Да. Главният герой, така да се каже, на документалния филм Петко, изповядва една такава философия, че камъните, които влизат в градежа на неговия параклис, това са щастливите камъни, защото дълги години те седат неизползвани, никой не се сеща за тях, но ето те влизат в употреба и затова това са щастливите камъни, малки и големи, вградени щастливи камъни. Госпожа Стойкова каза интересни неща, но нека да видим трейлера на филма, за да можем да добием все пак някаква представа. След това ще излъчим и малки откъси, за да ни представим цялата ви продукция, но да добият представа зрителите, на къде ще ги водите. Ето и трейлера на филма, за който говорим. Зимата зима. Тя не дава. И трябва да се започне от някъде. А същото време трябваше живите, които останахме, да се лекуваме от трагедията. Поставихме основите на най-високия храм в България с искрената надежда, че това ще бъде някаква стъпка към намиране на посока и към намиране на лекарство. Тук нататък тръгнеш за Праскалото, трябва вход. Сериозно, бе? Вода е да донесете по един камък за параклис. От всякъде, където идваха туристи, разбираха какво правим, всеки помагаше по нещо. Започнаха да пристигат и нови, и нови, и нови хора, които да прегръщат тая идея и да доказват съпричастността си. И така работата потръгна. Важно колко тежък камък си донесъл, важно е колко тежък камък си свалил. Преодоляхме един голям български феномен, а именно завършихме една работа до края. И така, вие гледате Делници, видяхме трейлера, видяхме и негово високо преосвещенство, пловдивският митрополит Николай. Обаче това, което забелязах, всеки носи по един камък. На какво разстояние? Разстоянието, ето тук се вижда в момента от Пръскалото, водопада, до параклиса, не е много голямо, макар че самото изкачване към Пръскалото така е малко стръмно. Просто в процеса на строеж на Петко не му достига помощ и затова той решава, така въвежда тази традиция, да помоли случайно минаващи туристи да му донесат от близкия водопад един камък, за да го използва за градежа на параклиса. Това, което успях да разбира, че това е направено заради една трагедия на един човек. Нека Зоя тук да каже. Семейство от Сопот, семейство от Сопот, губи сина си, който загива от лавина там в околностите на Хижарай. Тези планини, които виждаме страхотни. Да, това е Централен Балкан. Отгоре
Това е всъщност в подножието на връх Ботев. Отдолу е Хижарай. Това, което... това ли е паметната плоча? Не, това не, е паметна... Това са... Да, извинявай, Зоя. Да, това са плочи на други преди това загинали хора. Всъщност мястото е емблематично и с това, че за съжаление там са загубили живота си немалко хора и туристи, и алпинисти. Алпинистите са привлечени от красивите райски скали. Да. Понякога изкачването на скалите завършва неблагополучно. Но в памет на сина на Петко и Йонка Илиеви започва да се строи този параклис, храм параклис, посветен на Свети Николай и Свети Пантелеймон през 2003 година. Реалната работа... Някъде, да, да, строежа повече, продължава повече от 15 години и ценното в този строеж, защото има много други строежи на много други храмове, по много други места, дори и в планините има построени параклис и други. Тук тази продължителност на строежа е съпътствана от включването на буквално хиляди хора. И непознати хора. Всеки носи по един камък. Да, всеки носи своя камък. Малки деца, възрастни, младежи, всички. Това и трябва туристи, да ви кажем, звучи много хора. Невероятно, защото за първи път чувам подобна история. Предварително съвсем бегло се запознах с нея, но как успяхте да направите този баланс между емоцията и изграждането на храма? Нека режисьора тук да каже, мисля, че основната заслуга тук е нейна. Да. Ами тук, като всяко нещо, трябва да първо да мине през теб, естествено, нали, на фона на събраната информация, на събраните факти, така да се отдели едно сериозно количество време, в което всичко това да се обработи по надлежащия начин. И след фактическата обстановка да се умееш да намериш емоционална връзка с тези хора. Защото преди всичко друго, те са хора. Но тук можем да говорим и за силата на, така, на духа на човека, който прави това. Да, силата на духа и не само на един човек. Mm-hmm. Самия Петко казва и във филма, и в интервюто с него, което е правено, че той е изненадан и за него остава загадка. Какво е мотивирало останалите хора да се включат в изграждането на този параклис? Ние излъчваме, сега, например, виждам нещо, което е доста, доста интересно. Това колегите архивни, пускат в ефира откъси кратки архив от филма. Mm-hmm. Тъй като филма е 60 минути, ние не можем да го излъчим сега. Можем само да привлечем вниманието на зрителите и при ваше добро желание в някой добър ден да го излъчим и този филм. Но това вече е въпрос на други разговори. Да, аз се радвам, че да вие... Се как се изкачихте до там? Техника, вие... Тук е заслугата на Милена, която още в 2011 година започва да се качва до мястото, на което се строи и да снима. Така че този филм реално професионално е заснет от 2011 до 2018 година, в продължение на 7 години. Трябва да ви кажа, че много оператори може би в момента ви завиждат, че сте успели да направите това и то за толкова много време, защото хубавите работи, аз знам, че стават бавно. Така е. Ами аз 2011 година случайно попаднах тази история. Ние първият път, когато се качихме, бяхме съвсем друг екип и идеята беше съвсем друга, да се направи нещо като рекламен клип с цел да се привлечат спонсори за средства за довършване на параклиса. Да. Но някакси това не се реализира. Но аз вече се бях запознала с Петко, бях се запознала с историята, някакси привлечеме. Исках да проследя нещата в бъдеще. Така че през годините, от време на време, когато имаше такива по-ключови моменти, нали, се качвах с Петко. Последните два часа от това изкачване са само на коне и пеш, на и багажа на коне, ние пеш. И изобщо всички строителни материали, всичко се е качвало или с кончета, или на гърба на някой човек.
Да кажем и името на Параклиса, защото ми го споменахме. Да, това са Свети Свети Николай и Пантелеймон. Интересен е и избора на имена точно на тези свети. Във филма един от идейниците това за изграждането. Това е бившият кмет на Велико Търново, да, който да, видях. Който е архитект. Лично го опознавах, той беше невероятен човек. Да, той е архитект на самия Параклис, а негово дело е... Това е църквата Свети 40 да, мъченици. Точно да, така. Та, в филма Иван Габеров, който е издател и човек, който се занимава с психология, казва, че това, което се случва там, е нещо, към което може би той се е стремил в една голяма част от живота си. Да събере на едно място идеята, покровителството на Свети Николай, който е защитник в бури, в изпитания на хората, и този, който ще излекува народа, а именно Свети Пантелеймон. Така че има много смисъл в събирането именно на двамата светии. Добре, защо ги днес на интересно щастливи камъни? Много да. Мислих да върху това известно време. Ами във филма може да се... ще го видите споменато на две места. Да. Точно Петко казва, нали, това е една моя философия, която изповядвам, и ще видите как той разбива един огромен камък с чук на малки парчета, за да може да ги използва. И той казва това нещо, нали, това са камъни, които векове наред седат забравени, никой не им обръща внимание. Но ето те сега ще бъдат градени в Параклиса. И за мен това са щастливите камъни. Все пак да загубиш детето си е наистина едно от страшните неща, но той е направил нещо, което ще остане завинаги за него. Когато правихме интервю с Петко, му зададох въпроса щастлив ли е след като е построил и да. Завършил вече Параклиса. И отговора му беше... няма как да бъде щастлив, защото той е загубил сина си. Но е доволен, че делото е завършено с добър край. Само, че щастлив по отношение на камъните е и метафора, която всички носили там камъни със сигурност припознават и като своя, защото те са били наистина доволни и щастливи да се включат в един градеж именно на храм. Значи някой се включил с малко камъче, друг с голям, трети с много по-голям камък, или всеки според възможностите си. Но там стои в Параклиса, в сградата, в стените са всички тези камъчета. Тоест, това е желанието и участието на всички тези хора, и да, те са щастливи. Обаче вие сте били от началото това, което, поне с което аз се запознах, от началото на започването на строежа и рамо до рамо с този човек. Не, строежа започва 2003 година, аз се включвам 2011 година. И все пак не е малко. В филма просто са използвани и много кадри, които Петко е заснел. Материалът е изключително... Аз ви предлагам да чуем малък откъс от филма, за да добият зрителите представа, и после ще ви попитам за добрите българи. Какви са ви намеренията от тук нататък? Голямо героизъм и усилие в продължение на 5 часа, защото той кирван се движи по-бавно от хората, както разбирате. Качихме се горе. В края на своят водосвет той е казал, това е моята Лебедова песен. И го осветихме мястото. Свалихме 400 тона камъни за 3 дена. И от него ден нататък още 180 тона. Желязо, цементи, пясък, камъни, тук е мъже от...
от планините, от където непознати всякакви. Ние първата година успяхме да изкопаем основите и общо взето излязохме на кота 0. Основите са доста дълбоки. С идеята, че това цялото нещо отгоре ще бъде от камък, трябва да издържа на всичко. Всяко нещо, което сме сложили там, с изключение на камъните, за които имахме разрешение от администрацията на Централен Балкан, откъде да вземем, колко да вземем, вода откъде можем да вземем, как не трябва да правим нищо, което да наруши ландшафта. Но всичко останало се качваше върху гърбовете на кончетата. Примерно, ако една турба цимент от 50 кг е струвала 5 лева, качването и струваше 10 лева. Наистина уникални неща. Много интересна е съдбата на свещеника. Тук ние го видяхме на, да, отец на първата Иван, копка. От Калофер. Да, човека, свещеника, който е направил, осветил първата копка за изграждането на храма на 27 юли 2003 година в деня на Свети Пантелеймон. И наскоро след това е и края на неговия земен път, тъй като по време, когато извършва освещаването на първата копка, той вече е болен с онкологична операция, направена в много тежко състояние. И наистина във филма се чуват и думите на неговата съпруга Презвитера Велика, която казва, че приключвайки водосвета, отец Иван се обърнал към присъстващите с думите: "Това е моята лебедова песен." Уникално. Тоест, първият участник в изграждането на храма, който е приключил живота си по време на строежа, а те са и още доста хора, е самия отец Иван. Аз съм така безкрайно изненадан, че вие от доста години имате тази медия "Добрите българи". Какво става с нея? Как работите там? Кой ви помага? Защото... Не знам нещо. Да. Така се запознах, че "Добрите българи" е една страница, в която и вие се включвате. Аз съм изненадана малко сега. И православие, да. В православие, БГ, да. Те бяха написали точно така: "Добрите българи", страница. Това е по тяхна преценка. Явно в православие, БГ, така са оценили, че героите на филма "Щастливите камъни" всъщност могат спокойно да бъдат причислени към "Добрите българи". И тук ще направя една вметка. Филма беше промотиран, да, и неговата премиера, поради обстоятелствата, нали, в които сме в момента, се случи в социалните мрежи на Светли понеделник, точно преди един месец, на 20 април. И наскоро след това се свързаха с нас монахини от един български манастир, които вече бяха гледали филма и направиха следния коментар. Сега ще си позволя да ги цитирам тук при вас в ефир. Те казаха: "Изгледахме филма и след това спорихме, това в България ли се случва или някъде другаде. И после го изгледахме втори път, за да се убедим, че това наистина се случва в България." Не, наистина, ние някой път забързани в това вече много трудно ежедневие, не забелязваме много такива неща, даже и не ги оценяваме вече. Притъпи се като че ли това ни чувство? Затова смятаме, че положеният труд и усилия от страна на целия екип си струваше. И в края на филма една от героините, Теодора, която е от Смолян, казва, че ето за такива хора трябва да се говори. Такива хора трябва да се показват, защото те са нужни реално на всички. Добре. Спирате ли до тук? Аз мисля, че това е филм, който е страдан. Много години е правен. Но аз мисля, че трябва да потърсите и други подобни неща. Други подобни места, в които се случват интересни неща. Може би са щастливи дървета. Щастливи хора. Да, нека малко да си починеме, нали, след този филм, и ще обмислим нови проекти. Ние с Зоя работиме от отдавна, така че нищо чудно.
Те ще ни намерят. Те всъщност идеите сами идват. Ние не ходим да ги търсим. Те ви знаят. Милена Стойкова и Зоя Димитрова вече сте популярни с вашите имена покрай тази продукция, смея да кажа. Кой ви финансира, между впрочем? Ами, случая... Не искам така да звучи нескромно, но в общи ни от мен са средствата. Милена е. Да. Тогава продуцент. Тогава да се обърна към нашите зрители, които имат възможности, а те не са малко, да помогнете на Милена Стойкова и Зоя Димитрова, защото те имат много идеи, които ще реализират, ако им помогнете. Кой с каквото може, разбира се. Да, ще се радваме. Благодарим. И в известен смисъл, между другото, някаква помощ е, ако хората кликнат и гледат филма в социалните мрежи, така да кажем. Да. Могат да го намерят и в YouTube. Свободно, да. Да, така че това е Щастливите камъни, уважаеми зрители, се казва този филм. Изгледайте го. 60 минути в това време, в което трябва да стоим вкъщи, е наистина добър повод да се запознаете с нещо уникално. Искам да ви благодаря за днешното гостуване, да ви пожелая успех, ще ви поканя отново да продължим тези разкази и за този филм, разбира се. Сега ще завършим с още един малък отказ и да ви пожелая наистина успехи. Благодаря и благодарим за възможността да представим при вас филма. Кога го правих този барак? 8 години. Къде го слагаме? Е, тук само ни го хвърли. Да, но. И аз се обърнете. Как ли? За делото. Айде лека работа на вас. Опа! Направи да стигна ти е по-надалеч. Ръцете горе! Ръцете горе! Като дворници! Като в дискотеките. Може! Къде? Ето тук. Айде, чао! Само не ги хвърли, не ги хвърли. Не ги, не поставяш го. Аз ги хвърлих вече. Аз направих, че не трябва да правя, защото трошот се. Айде. Браво. Не сме... Викам да... Коя телевизия да гледам до вечера? А, няма. Скоро няма да. А, добре. Вие откъде сте? От София. От София. Да. Благодаря за камъните. Най-със песен! Айде да направите най-хубавия апарат. Имаше една балерина, която беше една седмица, 10 дни.